14% от финансовите съветници са казали, че те че те използват или биха претаковали, как се казва, препоръчали биткоин и други криптовалути на техните клиенти измежду 500 финансови съветника, които са били питани. А преди една година бяха под 1%. А днеска са 14%. Е, за това говоря. Просто таймфрейма ни в главата е твърде, как да кажа, живеем твърди в момента. Ето сега, нали, биткоина изглежда е така графиката и не си казваме, човек, това на 30, това е много зле положението. Добре, дай да минем на месечни кендали. Е, така изглеждат месечните кендали. Дали в момента цената не е доста висока, а не да е паднала и да не изглежда ниска? Доста висока цената. Виждаме къде сме били преди отрицателно време. Това е само преди 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 месеца. Преди 8 месеца бяхме на 3 пъти и половина по-ниска цена. При 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 месеца. При 15 месеца сме били на 5 пъти по-ниска цена или даже на 6-7 пъти по-ниска цена. А и тук продължение на 1, 2, 3, 4, 5 месеца. Продължение на 5 месеца преди година и половина или колкото е, сме били на 7 пъти по-ниска цена, нали, продължение на 5 месеца подред. Да просто гледаме, как да кажа, твърде вглъбени, твърде... гледаме само последната седмица, последния ден, може би, защото чертаем чертички, не знам. Но аз гледам, аз зумаутвам, просто го зумаутвам и гледам отдалече нещата. Помня какво беше 2017-та, помня как ми читахме за институциите, институциите днеска са тука. Нямаше PayPal, нищо нямаше, просто биткоин може да се купува само по екшенджовете, това е. В момента Wells Fargo, JP Morgan, Morgan Stanley, всичките предлагат криптоуслуги. Вчера го покрихме, че Morgan Stanley, кои бяха за... какви пари бяха, че не мога да сетя? 20 000 или 30 000 shares бяха купили на GBTC, на Grayscale фонда. И виждате ето тука. Това е от 14 август. Виждате ли, 14 август 2020 година. Сега сме 30 юни. Значи това е точно преди 11 месеца горе да идва. 10 и половина месеца. При 10 и половина месеца Джеймс Луб казва, ако твой финансов адвайзър не ти предлага поне малко пари да сложиш от твоето портфолио в биткоин към момента, то е време да ги уволните и да наемете друг, който не спли зад вулана. Нали знаете? Абе, ти пак караш, ти пак се движиш, но ти спиш зад вулана. И буквално може след всеки един момент да се разбиеш някъде. И забележете, това е твит от 14 август. Нека да минем на дневна графика, за да може да видим кога е бил 14 август, кога е била цената. Той човек го твитва това нещо на 14 август. На 14 август цената е била 11 000 долара. И тогава 1% от високоинтелигентните, сертифицираните, ама много опитните с по 20-30 години опит, само 1%, 1 на 100, биха ти казали, бе, служи там, 1 до 5% от парите в биткоин. Заради това нямам доверие на никой. Вземам си сам решенията и си нося кръста, за което не слушам никой. Никой финансист не ми трябва да ми взема решенията вместо мене. Никакво доверие нямам. Никакво. Малко по-късно ще минем на тема политици. И защо подявалите средната възраст на политиците 60 годишна възраст? Защо хората, които ще умрат утре, вземат решения, които ще окажат влияние за десетки години напред? Не знам. Та заради това, през Bonex, Dollar Cost Average, всеки месец, слагам малко и гледам на това нещо като на пенсионен фонд. Гледам на това нещо като на акумулиране. Не гледам на това нещо като на о, сега ще купя, утре ще продам, чертичка ще не чертая, сега ще изшортя, сега ще излонг. What? Кога е бил правилният момент да си продадеш акциите на Tesla и на Apple? Никога. Абсолютно никога.
Та виждаме 14 август 2020 година, ако твой финансов съветник все още не ти предлага, не ти препоръчва малко поне пари да сложиш от портфолиото си в биткоин, време е да ги уволните и да наемите някой друг, който не спи зад вулана. Гледам чата в момента. Откъде е това? Който познае, ще получи ваучер за безплатна маска от cryptotenska.com. Линка е долу в описанието, нашия мерчандайз сайт. Откъде са ето тези сцени? И отварям през това време cryptotenska.com. Първият човек, който познае. И отварям и имаме нова тениска. Новата тениска е на Тета. Тета е една от най-силните криптовалути, най-силно държащи. Отиваме в Auto BTC и търсим тетата. Къде е тетата? Тета. Що не виждам къде е? Ето е тетата. Виждате тетата, какво направи. Виждате. Какви върхове направи и стои горе. Не я се връща тук и така нататък. И това е в Сатоща. Тя в долари е още по-напред. Станислав Борисов печели ваучер за безплатна криптомаска от cryptotenska.com е сайта, мерчендайз сайта ни долу в описанието е. Та това е новата ни такова, това е новата ни тениска, тета. И освен това обаче, това, което Борислав печели е ваучер за която се избере от ето тези маски. Аз лично нося ето тази. И другата, която нося, айде бе. Ето тази съм се харесал, Bitcoin to the Moon. Не от всичко имаме в наличност. Може би. А, има от това, има от това, има от това. Добре, добре, значи само тая Electric Bitcoin свърша къдлям. Та безплатна тениска за Станислав Борисов. Той беше първият, който да каже The Truman Show. Виждам, че и Атанас отговори вярно, но твърде късно. Така, сега, продължаваме напред. С The Truman Show